Уважаеми треньори и ръководители, уважаеми господин председател на Българската федерация по волейбол, уважаеми родители и близки, уважаеми представители на медиите, дами и господа. От няколко дни България е в плен на еуфорията и причината са, ето, гостите днес в президентската институция. Всички изживяхме вашият победоносен път към върха на волейбола. Нещо повече, вие ни донесохте велика обединяваща емоция, която ни припомни славното американско лято от Мондиал 1994 година. Няма да се обръщам към вас с момчета. Бяхме момчета, когато дойдохте тук преди 2 години след бронза. Днес в гербова зала достойни български мъже, поели отговорност да отстояват честта на родината. При 2 години ви споделих, че вие сте лъч надежда за българския спорт. Днес мога да заявя, че вие сте лъчът надежда, от който имаше нужда цяла България. Това, което постигнахте, е много повече от спортен триумф. Вие не само се борехте за всяка топка, не само постигахте победа след победа. С всяка извоювана точка вие извайвахте пред очите ни образът на една нова България. България, в която успяваш не с тарикатлък, с схеми и послушание, а с труд, воля, дисциплина, интелект и отговорност. С воля, с талант и характер, вложени в общото дело. Вие дадохте на обезверените вяра в нашите сили и надежда за бъдещето. Помогнахте ни да вдигнем глава от дребнотемието и да видим, че е израсло едно невероятно, силно, способно поколение. Прелетяло над разделението и нихилизма, олицетворяващо възможният български триумф, в който вярвам, че е въпрос на време. Поколение, което няма да се примири и да приеме, че България е обречена да живее в сянката на съмненията, а ще я води уверено към успеха. Успехът ви е грандиозен, но вие вече усещате, че с успеха идва и огромната отговорност. Не толкова свързана с нашите очаквания за следващи тихли, но най-вече с факта, че погледите на хиляди български деца са вперени в вас. Те искат да растат като вас, да бъдат достойни като вас. И аз вярвам, че вие няма да предадете техните мечти. Искам да изразя своята дълбока признателност към ръководството на федерацията и към треньорите за безрезервната подкрепа на нашите таланти по пътя към върха. И най-вече за това, че вие успяхте да ги сплотите в един здрав, обединен, победоносен отбор. Специални благодарности към родителите и близките за това, че в едни трудни времена вие възпитахте достойни българи, достойни синове. Скъпи победители, от името на всички българи ви благодаря за усилията, за вдъхновението, за достоинството и победите. За вярата, че сме народ, способен да се обедини и да лети високо. Искрено ви желая здраве и нови върхове. На добър час! Искам да благодаря за цялата подкрепа, която получихме и за възможността точно ние, тези млади момчета, да защитаваме честта на нашата прекрасна държава. Горди сме да носим флага и съм сигурен, че ще продължим да работим по този начин. Благодаря ви. Здравейте! Intanto
За нас е изключителна чест, за мен също да бъдем тук, да чуем тези хубави думи, да бъдем прияти от президента на България. Това наистина е изключително емоционално за нас и аз съм много благодарен. Molto, molto emozionante. Grazie per l'affetto, per il supporto che Бих abbiamo искал да благодаря за подкрепата, която получихме и по време на първенството. Ние там я чувствахме и да изкажа една специална благодарност към състезателите, които наистина дадаха всичко от себе си, за да донесат тези емоции на българските фенове. Но всъщност, когато се завърнахме в България и това невероятно посрещане, което получихме вчера, ме кара да си мисля всъщност, че тези фенове тук, тези хора, които всъщност голяма част от тях нямат нищо общо с спорта, деца, майки, бащи, възрастни хора, които вчера ни се радваха по такъв начин, всъщност те ни дадаха много повече, отколкото ние им дадахме на тях. А това, че нашите играчи се превърнаха в един пример за българските деца и въобще успяха да обединят българския народ, е нещо изключително и ние ще го помним цял живот. Per me è un orgoglio ancora più grande. Grazie davvero. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо председател на Олимпийския комитет, скъпи приятели на волейбола, уважаеми съотборници. Много сме горди, че сме тук пред вас, че успяхме да сплотиме цяла България, да изкараме хората по площадите, по улиците, да дадем възможност на всички да видите тези успехи, които ние постигнахме, защото ние ги постигнахме за вас, за България. Уверявам ви, че ще продължим да го правиме и дано по-често да ни виждате тук и да ви носим поводи за радост.